Аз съм Наталия Миткова, на 21 години съм, студент по право втори курс в Софийския университет. Председател съм на Младежки съвет Арете, това ми е втория мандат в момента. За мен образованието е една основна ценност, едно основно право, от което никой не бива да бъде лишаван по никакъв начин. Смятам, че образованието дава възможност на най-вече на хората от нашата общност, ако трябва да съм честна, да се впишат по-добре в обществото като цяло, да бъдат ценна част наистина и значима от гражданския оборот. И много се радвам, че имам възможността да се срещам с толкова много млади хора, които искат да учат, преследват мечтите си и се развиват в сфера, в която така, в различни, най-различни сфери всъщност са конкурентно способни. Много от тези неща страшно много ме радват. 21 век е много интересен, защото в някои аспекти, според мен, отиваме напред, в други се връщаме. Но смятам, че по мои наблюдения нещата вървят на добре. Наистина виждам все повече умни, възпитани и добри, наистина, защото това е най-важното, добри хора, които са част от нашата общност. Промяната на 21 век сме ние. Промяната на 21 век съм аз.